Днес ще ви представим интериор на хол в една прекрасна къща с чудесна градина в хубавите квартали на София. Имаме маса за хранене за 6 души, която е разтегателна с синхронен механизъм. Абсолютно лесно се разтяга. Камина и място за сядане с разтегателно канапе и маса, която от холска може да стане за бързо хапване или за работа с компютър, защото има поддигащи се плотове. Под тях също могат да се слагат някои неща, да се оползотвори пространството. Дизайнът е решен с алуминиеви квадратни крака, тъй като този дизайн фигурира и на други места в интериора, но би могло да бъде и по друг начин, друг случай. Кухнята имаме вграден хладилник, съответно повдигната фурна, за да не се навежда домакинята, и богат набор от механизми за бутилки, насипни храни и други неща. Сега ще ги разгледам набързо един по един. Механизмите на чекмеджетата са луксозни, пълно изтегляне, плавно прибиране. Последно поколение, които не тракат при рязкото отваряне, каквито случаи има при някои фирми. Също така миялна машина, градени котлони, съответно кошове за разделно събиране на отпадъци, кош за бутилки под мивката. Мивката е с 2 корета, натека, доста удобна, затова малко пространство. От другата страна имаме дълбоки чекмеджета за по-обемисти неща, тенджери, тави и други със същите механизми. Този начин на така нареченото Dynamic Space е най-добър, защото спестява много време за отваряне и затваряне. Изчислено е, че една домакиня губи около 2 дена и половина месечно в кухнята. Това значи, че 1 месец от живота си годишно губите, ако не се проектира правилно. И отгоре имаме малки симпатични кутийчици за подправки, които още не са освоени. Така че ви препоръчваме, когато правите някакъв интериор, да ангажирате проектант, защото той ще ви спести много време после, след това, което да употребите за себе си и за семейството си. Мисля, че с това изчерпахме картината. Благодаря за гледане.